Лятната библиотека на площад Батенберг информира русенци за Европейския съюз. Посетителите могат да прочетат различни издания и да получат безплатно нужната информация. Организатор на събитието е информационният център Европа директно в партньорство с регионална библиотека Любен Каравелов. Тази инициатива е вдъхновена от неща, които сме виждали в много европейски и не само европейски страни. Това са така наречените библиотеки на открито. Ние се опитваме да помогнем, ако все пак някой не може да се ориентира, ние се опитваме да го ориентираме и да му предложим това, което най-много ще отговори на неговото търсене. Можете да посетите библиотеката на открито на 14, 21 и 28 август. Темите на събитията са деца и ученици, европейско финансиране, права на гражданите и живот и работа в Европейския съюз. За най-малките русенци има подаръци – албуми, книжки, карти и моливи за отцветяване. Библиотеката е отворена от 10 до 13 часа.